Уважаеми зрители, до днес си мислех, че за да си таксиджия, трябва да разбираш само от едно нещо, от всичко. Затова винаги съм си мислил, че моя колега оператор Иван Татарски е оператор по образование, но таксиджия по душа. Ето, че... Подайте го, Иване. Подайте, Християне, подайте Иван Татарски. Така, благодаря, това е човека. Ето, че днес... Представата ми за таксиджиите бе взривена от една новина. Дейвид Бекъм ще става таксиджия. Вече мога да ви кажа, това е новината. Сега вече е моя коментар, нали? Моя коментар, нали, е, и аз като попагала да направя, да ви кажа, че тарифата на Дейвид Бекъм не е 5 милиона за реклама, ами 70 стинки на километър. А току-що при мен паркира най-известният колега на Бекъм, разбира се, това е Шишо Бакшишо. Добър вечер, Шишо! Добър вечер, Слави! Как си? Еми, как да съм, Славчо? Ми кажи ми, както ми, си... Радвам се, че все още се возя седнал в колата. Така ли? Защо? Защото накрая всички се возим елегнали. Айде, сега! Това е, живота е така. Престани! Днеска избузиш колата, утре опънеш петалата. Добре, съжалявам, между другото, понякога, че... Днеска поклати главата, утре с пирошината и зон. Съжалявам, че те питам, защото винаги с някакви такива песимистични... Добре. Ако искаш нещо весело. Да, как ще коментираш новината, че Дейвид Бекъм става таксиджия? Ето нещо весело. Кой е очаквал, че Дейвид Бекъм ще става таксиджия? Аз го очаквах. Аз знаех, че ще стигна там. Но какво ти кажа, Славчо? Аз срещу ортака лоша дума няма да кажа. Айде бе, ортака! Са ортака сме. Дейвид Бекъм, не ти ортак. Не, момчето още е така младо, учи се, аджамие, се научи. Ма чакай бе, Дейвид Бекъм ортак. Как ще ортак, Дейвид? Еми, да е така. Ортак ти е? Еми, натисна го и него живота. Кво мисли той? Карате едно такси. Караме едно такси. С Дейвид Бекъм. Да, аз съм дневна, той е нощна. Даже ми държи 250 лева за лизинга, са не мога му звънна да са... Уж нямал пари. Ужика, нямам пари за лизинг, нямам пари, май гад, нямам пари, май гад. Май гад. А онзи ден сложил на Виктория Бекъм силикон в трътката. Викам, абе, Дейвид, жена ти като умре, не мога да се разложи 10 000 години. Добре, век. Като казах жена, много поздрави имаш, много поздрави имаш от моята жена Минка свирката. Каза, че много хубава свирка ти е направила. Така. Да, и съм дошъл да ти я подаря. Даже и на мене направила една свирка. Виж, много са интересни. Подарява ти я. Дърпаш това. Тя така сири. Виж. Да. С тази свирка по 10... Ама... Не запушвай... Ти си виолист, затова запушвай... А така, без да запушвай другия. Да, все едно вадиш по... Гледай сега какво става. Сега ще говоря с папагала. Айде, стига. Това е смъртта, виж. Как се справя? Стига, де, моля ти се сега! И виждава ли си такава свирка? Ми не съм, за първ път виждам. Минка свирката ти я подарява. Каза, тази свирка е за Слави. Е, това мога да научи папагала. Искаш ли? Стига, бе! Престани, ще оплашиш животното! Искаш ли да си говорим с свирките? Това е хубаво. Викам на моята. Даже виж, ние каквото си свирим и си го казваме. Кажи, как се справя Бекъм да. С таксиджийството, как се справя? Е, как се справя, като папагалът изговоренето. Слаба работа. Всичко му е ново. Онзи ден пита, вика, Шишо, защо диспетчерката... От свирката така става? Че да, вика, защо диспетчерката постоянно казва лека и доходна? Той те пита тебе? Да. Аз му викам, мани бе, говори за жена ми. А... Това е... А успява ли Бекъм да направи някой по-дълъг курс? Ами, какво да кажа...
не се отказва. Не се? Кое? Не се. Он иде ме пита, вика, Шишо, ще ми дадеш ли? Кажи, говори за Бекъм, остави го, папагал. Вчера ме пита, Шишо, ще ми дадеш ли таксито да хвърля треньора на Манчестър Юнайтед Дейвид Мойс? Викам, добре, докъде ще го хвърлиш? А Бекъм вика, ами някъде откъдето не мога да се върне. А запозна ли Бекъм с жена ти? Да, запозна ги. Даже той така и е дал един интимен съвет на моята. Бекъм е да... Да, точно така. Точно така. И превърнахме се в папагали. Точно така ми даде и вика... Точно, да, моето момче. Да, да, моето момче. Няма да проговориш никога, да станеш. Да, дано, дано, ама... И даде интимен съвет на моята жена Дейвид да Бекъм залива сексуалния си партньор с восък. Аре, бе. А, да, да. И? И онзи ден Бекъм ме пита, вика, как ти се струва новия трик? Нали? Който казах на жена ти. Вика му, как ми се струва? Де да знам, викам, сега вкъщи е като музея на Мадам Тюсо в Лондон. Восъчни фигури, ама не неизвестни, а на комшии. Да, точно така. А децата как са? Ами... Виж, виж, виж. Не, ама много обичаме да си говорим. Децата са добре, е. Наскоро Дейвид ми сподели... Аз, моя, вика, син, Дейвид, това сериозно, вика, моя син го кръстих на мястото, където правихме с Виктория любов, го кръстих на място. Бруклин, Бруклин се казва. Да, първия му син се казва. Където са правили любов, на същото място го кръстил. И? Аз му викам и... И аз, моя големи, мислех да го кръстя на мястото, където е направен. Ама не вървеше да се казва у коридора Иванов. А синовете ти как са? Как да се казва у коридора? Ох, на тати изручетата. Ох, за какво ги направих пък тия? Не стига, че цял живот се грижи за тях, ами един ден като остарея, те се грижат за мене, между да другото. Иначе са добре. Играят си на дама. Как на дама? Какво значи играят на дама? Играят на дама. Първо малкият е дамата, после големия. Най-новото покрай твоите съпруга? Най-новото е вчера. Ме пита, вика, миличък, Шишо, знаеш ли колко ще живе, вика, колко живее свинята? Кой пита? Жена ти те пита? Вика, знаеш, колко и примене, живее вика, свинята? Знаеш ли, миличък, колко живее свинята? Аз си викам, що? Да не би да ти е лошо.